Много хора ми казват, че да проверяваш митове е грешно, че това са просто истории и не са истински. Но това са най-увлекателните ни истории. Древните митове могат да представят интересни загадки. Както кълбото прежда, което е спасило Тезей. Тези класически истории съдържат скрити следи, които могат да доведат до невероятни открития. Ник започва своето търсене от най-известното древно място на Крит. Кносос – легендарният дворец на самият цар Минос. Когато дворецът е открит от изследователя сър Артър Еванс, той забелязва цели сцени с рисунки на бикове. Това включва и невероятната картина, в която човек прескача през рогата на нападащ го бик. Тези рисунки са подобни на намерените на други древни места. Опасният спорт на прескачане на бикове все още се практикува в страни като Испания. Смята се, че това е бил магически или религиозен ритуал, свързан с почитането на биковете. В Кносос Еванс открива и стадион от бронзовата ера, където се смята, че са се провеждали тези ритуали. Бикът явно е бил от голямо значение за древните минойци. Какво е лабиринт? Думата произлиза от гръцката лабирис, което значи двуостра брадва. Когато сър Артър Еванс открива Кносос, тук намира и много церемониални двуостри брадви. Символи, рисуващи тези брадви, са често срещани и по стените наоколо. От тогава митичният лабиринт постоянно е свързан с Кносос. Спомням си, че като дете дойдох тук, а митовете за лабиринта плениха напълно въображението ми. Това никога няма да го забравя. Над 1 милион души идват в Кносос всяка година. Той е известен като вероятното място, на което е бил лабиринтът от мита за Минотавъра. Останките тук показват, че това е била една много сложна конструкция. Но дали с множеството си съседни коридори и стаи, това наистина е било лабиринт? Ник ще се срещне с археолога Сантим Макгиливри, който е добре запознат с Кносос. Докато бях студент в университета, разбрах, че тук на Кносос не всичко е както изглежда. Мислиш ли, че това е лабиринта или че въобще е лабиринт? Не мисля. Артър Еванс е търсил митология. Той е искал да намери Минотавър и лабиринт. И всичко е било интерпретирано в тази насока. Всъщност, това, което се нарича рогата на освещаването, е познат на всички египетски символ на хоризонта. Вероятно, точно това е значило и за древните минойци. Но Еванс е търсил Минотавър и за това е видял главата на бик. Интерпретирането на всичко, което са открили, е пречупено през идеята на това, което са търсили. Професорът вярва, че в древността е имало лабиринти, използвани за ритуални церемонии. Знаем, че по римско време тук все още са идвали хора, за да се присъединят към култа Диктеан Зус, роденият на Крит Зевс. Трябвало е да влязат в лабиринт. Преживяването там ги е променило. Но дали тези лабиринти са естествено създадени или от човек? В Крит има много пещери. Не мога да си спомня последното преброяване. Около 500 естествени пещери. Много от тях са били посещавани от хора през древността. Има сгради и лабиринти и естествени лабиринти. Можеш да преминеш през ритуала в град, като Кносос, или пък тук, в пещерите. Професорът вярва, че са били използвани пещери за лабиринти.
Остров Крит е изпълнен с такива. Ник се свързва с група изследователи на пещери, които го опътват към град на изток от Кносос. Пещерният комплекс в Скотино е един от най-големите на острова. В древни времена е използван за религиозни ритуали. Дори за опитни планинари влизането тук е опасно. За късмет на Ник, той има двама опитни водачи. Радвам се, че съм тук. Приятно ми е. Колко надълбоко ще се спуснем? Бих казал 20-25 метра вертикално. Входът към пещерите Скотино е скрит в една кухина. С приближаването си, Ник вижда страховита дупка. От входа тръгва стръмен, изпълнен с остри скали тунел, който води надолу в земята. В края на тунела има още един по-стръмен склон. Ник и водачите му си проправят път към втория тунел. Дълбока пукнатина в скалата. Докато бавно се спускат навътре в планината, намират част от керамично изделие. Този съд е леко изгорен. Виждаш ли? Това най-вероятно е част от делва. Използвана е за някакъв вид приношение. Това става ясно от голямото количество пепел наоколо. Те са хвърляли неща в огъня като част от самата церемония. Пукнатината ги води до огромна пещера, след което следва ново спускане. Пещерите Скотино са страшни, тъмни и опасни. Според местната легенда, точно тук се е родила историята за Минотавъра. Дали мистериозните древни ритуали, изпълнявани в тези скали, са вдъхновили някого за създаването на ужасната история? Ще се спуснем около 6-7 метра. Добре. Ще се спуснем в най-свещените нива